Здравейте хора, днешното ми клип ще бъде на тема блог 2, едно кратко съобщение. На първо, преди да преминем към клипчето, аз искам да ви се извиня. Да, това е пламен блог. Съобщението е, че утре ще ходя на училище, днес е неделя и да. И ще ви снимам как отивам на училище. И да, това беше клипът с едно кратко съобщение. Дайте му палец нагоре, ако не палец надолу. Абонирайте се за канала ми, това е всичко от мен. Но преди това искам да ви покажа нови придобивки, които съм си ги взел вчера, но не направих блог. Това вече, както вече е пламен блог. И този сайт ще бъде за блогове. Да, новите придобивки са две неща на Соя Луна. Те са нови. Шампуанът на Соя Луна, който мирише на праскова и е с 250 мл. Мирише на дъвка. Мирише просто невероятно. Ето как изглежда. Другото е на парфюмът ми на Соя Луна. Мирише просто невероятно. За съжаление, аз много обичам Соя Луна и Виолета. Аз имам тези две неща на Виолета, но имам и още много. Дезодорантът и парфюма на Виолета. Аз имам много неща на Виолета. Още от 7 години я харесвам. Защото моята сестра Марта ме научи на Соя Луна. Съм се научих на Соя Луна. Да, това беше блогът от мен. Дайте му палец нагоре, абонирайте се за канала ми. Довиждане! Ще се видим утре!